Имаме участник, Брой сте пъти по-едно. имаме смел мъж, 5-6 пъти по-едно. който просто трябва да излезе, да повдигне една малка гиричка. Как се казва? Здравей! Емил се казва. Откъде си, Емо? От Варна. От Варна, работиш в това заведение Да, опитвам се. и тренираш фитнес. От време на време. Имаш фенове, ето, познавате. Добре, аплодисменти. Колкото пъти искаш да дигни. Дори и от пробата 5-6 пъти една напитка за повдигане на лоста. Аплодисменти за този участник тази вечер, който има смелост 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, давай, 15, давай му, 16, 17, аплодисменти за Емо, той е много смело, 17, 19, аре 20 for Julie, за Джули от Лас Вегас. Всички се от Лас Вегас тази вечер. 20 пъти за Емо, аплодисменти. Едно момче, което седи зад бара и цяла вечер може да бъде до вас в това прекрасно заведение.